Коалицията ПП-ДБ „Да, България“ има само една здрава и смислена организация. И това е Демократична България. Разбира се, с всичките си недостатъци. ПП и „Да, България“ са две съветски котви, които имат външни криминални оператори и историческата им роля е да задържат кораба на демокрацията в най-голямото блато на политическата история на света. Нашият демократичен кораб не случайно никога не е излизал от тинята на човешката цивилизация. Много добре разбирам, че в този демократичен формат е удобен за устойчиво управление повече на лични, отколкото на обществени интереси. Но така нямаме шанс за изпълване на думата демокрация с приемлив от гражданите смисъл. Докато котвите на похитената ни демокрация са забити в политическата ни тиня и операторите на тези котви ги държат там, България ще бъде обект, а не субект на европейската ни история. Колкото по-бързо разберат това десните избиратели, толкова по-бързо ще бъде осъзната нуждата от нова политическа концепция. Тя трябва да даде не само смисъл, но и съдържание на нов политически диалог извън рамките на установената в страната криминално-олигархична архитектура. Мислете!